Преди замъците и совите, преди магията, имаше едно малко кафене. И жена, която пишеше, защото светът й беше тъмен, а думите – единствената светлина. Тя се казва Джоан Роулинг, жената, която светът познава като Джей Кей Роулинг. Самотна майка, с ръкопис в ръце и мечта, в която никой не вярваше. Но тя продължи. Не в търсене на слава, а защото вярваше в момче, което не се предава. В приятели, които остават, в доброта, която не се нуждае от магия, за да бъде силна. В студените дни на Единбург, между аромата на кафе и тишината, тя изгради свят, ред по ред, дума по дума. И може би тогава се случи чудото, когато човек пише с любов, думите оживяват. Днес нейните истории шепнат по библиотеки, разгърнати в ръцете на хора, които още вярват. Вярват, че писмото винаги идва, дори и закъсняло. Че влакът към Хогуартс тръгва всеки път, когато затворим очи. Джей Кей Роулинг, жената, която превърна болката си в магия и написа детството на милиони. Не защото имаше сила, а защото вярваше, че чудесата започват с една дума. Ако все още не следваш истинския хъсъл, вероятно повече няма да ни видиш, но ако вече го правиш, поздравления. Ти растеш всеки ден.